тук съм с играча на отбора на Тайна Стрелозар Чемширов, техният капитан. Здравей! Чемширов. Чемширов, извинявам се, ще купа една лист за нете, защото прекрасти. Честита победа! Току-що останахте първи в групата на полуфиналите, т.е. на четвъртфиналите ще играем срещу отбора, вие са от тебе срещу отбора на Кучка Хакмана, сме срещу отбора на Рапидо, но т.е. как виждаш ти нещата, как ще се случи, как ще продължи турнира за купата според теб? Ами не знам, аз преди това съм казал, че интересното в турнира е, че трудно се събират отборите заради лятната вакансия, която започва. Ние на практика не знаем за мачовете, кой ще дойде до последния момент. Видях, че Кучетата са доста амбициран отбор, те по принцип са в доста голям широк състав, което ако ние не успеем да се вземем, тогава това е предимство за тях, предполагам. Ако обаче сме ние в пълен състав, предполагам, че имаме някакво малко предимство. Ние до сега не сме се срещали с тях, така че нямам идея как ще се разбере тази среща. Паляците, вижте паляци сега, Рапидо ги познахме по-добре и честно казвам, очаквам да играем срещу тях. Имаше така оговорки за крачки между, за бели денсинг между отборите. Явно лигата реши да го избегне и това е следващия въпрос. Неприятни картини, тя също иска да ги избегне, сега сме с кучетата от вас. Така че няма да се ви нещо. Благодаря ти. Отсъствието на Христо Гратев разбрахме, че получваме приятна контузия. Той е на финала на първенството срещу отбора на Брикшо. Ще го имаме в игра до края на купата. Христо Гратев получи контузията преди финала. На финала на практика игра на обезболяващи. Въпреки, че ние му казахме да не си рискува здравето, но той беше продължен да излезе. Просто преди финала не знаеш точно каква е диагнозата. В момента още не е установено, най-вероятно няма да го видим до края на този турнир. Опитваме се да се напасваме. Както виждате сега, предния матч излязохме с петима човека в титуляри съвсем различно първенството. Днес не беше точно така. Редуваме нещата, опитваме се да се напасваме с новите състезатели. Стараем се да се получават добри мачове, но доста по-ограничен състав сме, откакто сме свикнали в първенството. Когато бяхме по 12 човека, обикновено взема се към сега има повече места за тези, които стоим повече време там. Чудесно, а освен предполагам, ти фаворитизираш вашия отбор за победа в купата, някаква друга прогноза да държа някои други отбори, които. Не, не мога да фаворитизирам нашия отбор, защото не знам какъв състав ще сме. Ако бяхме в пълен състав, да би дал някакви прогнози за нас. Ами брик са си, да не трябва да се победи шампион, така или иначе да вземеш новата купа, те са си сигурно. При всеки отбор ще стои въпросът какъв състав ще излезе, защото 2-3 липси вече от основната състава, там определено ще напомня визните при изравнение си и какво беше състава. В този матч, който играхте току-що срещу отбора на ОПС, как ще коментираш на съпредставянето на отбора? Ами ти играха по-малко, отколкото те очаква и ти се затипваш ти функции, вече като мен на терена. Иначе, ами добре, аз знам, че вие не се оказвате до последно. Това ми казахте, когато погледахме с 14 точки на момчетата и се върнахте в матч, както очаквахме. Моите момчета от нашия отбор обичат повече да се прекарат времето по дискотеки и така нататък. Трудно да се събуждат сутрин. Матчът беше хубав, доста красив баскетбол се получи. На нас не тръгна стрелбата отдалеч, което ни даваше предимство на момента, когато вие се връщате в матча. Смятам, че добър матч за гледане. Абсолютно, това ще попитам след това според те. Добре е да подемем една такава инициатива, да се опитаме да призоваваме повече хора да идват на тези мачове, тъй като и днес видяхме един доста класен баскетбол и поне според мен. Ами така е, но сега ние инициативата, те вече сами хора трябва да се запалят. Предполагам, че предвид, че сме първи сезон в такава хубава зала, където условията за публиките също са добри. Смятам, че постепенно ще дойде и този момент. Хората се запалят, родни и приятели също идват да гледат, водят други хора. Няма лошо, дори малко деца могат да се борят да се запазват, да се запазват по спорта. Според мен това е добре, но вече няма да насилваме никой, ние правим някакъв продукт, който иска да бъде добре. Благодаря ти, много успех на Бодо Макана, всичко добро.